Днеска играм Stumble Guys. Малко ја повежбава игра. Малко ја повежба за да имам епик скинови. И да збрахам. Сега, кој ви най интересен левел Stumble Guys? Напишете го в коментарите. Сега шокени, да, играме. О, Titanfall. Лесно е воле. Чекам си тука. Блек. Оп, знаеше. Мислам какво. Не е точно. Не бе! Скокна да му се серам. Абе скокам ти, брат. Не. Како? Како глупава игра изгуби? Треба ми едно. Ле! Как? Не. О, за малце ке паднеш! Ах! Шо? Абе, то беше неправда. Гличира ми се да му се серам в игра. Гличира ме кога беше тук. Глич ме направи. Магличови. Пуф! Магличови. Айде му на. Тука. Не! Абе трябваше да ме побутне напред този. Леле, обе човек не знае какво да търча. Пи! Алеле бе! Нещо не ми е арно. Ке отворам нещо. Ала глупава нинджа. Гайм, ще паднам. Гата? Нещо добро съм в игри. Нещо не ми дава да победувам. Вам. Але. Ай ке отворам скинови. Леле, какво ти дам токен? Треба да разбирам на като нормал и изи. Ама тежко е мога да се люби. Айде бе, дай ми нещо, шо съм добър ново. Хамбо стамбо. Yes! Нема ти да ми ги държ. Гледа. Много е си. Не. Хух, айде однака. Пред него трябва да се секваш. Нема ни... Yes! Yes! Пръпът! Yes! Квалифицира се. Е. Айде бе, брат, можеш ти. Не бе, оттам, гледай колко е глуп. Аз съм си фанал другаде. Ей, победи. Зеленко, конь зеленко, тука бе. Тай заменил костро. Як я викам, конь зеленко. А, тука. И шо правя? Склакой, конь зеленко.
Ей ти победи. Що ви правиш коні зеленко? Умре коні зеленко. Коні зеленко, нещо не ейке. Грейго, Грейго, коні зеленко. І, ти можеш да победиш. Але та й даде до победи. Айде! Чакай, зеленко! Хай би май победив! Вот! Алло! А ви не програли? Не глядати, не грати, не правда. І згуби, і... Снегу победи. Та не правда за мене. Чекай, чекай, тук. Пуф! Глядай, глядай, глядай. О май гад. Не, хайде баунс ми. Бейби. Нека ще нещо. Лебе, качи се! Е така! Мора сквалифицира, мора! Нема шанси да изгубам. Ово е сконцентрирачка игра. Yes! Ти се посвети. Айде, бойзи! Йей! Ой, уже на якоте. Бебе, айдебе, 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 Die. Don't fall, bot. Даш най-лошата игра я имам я в моята живот. Не съм толкова добър в ова игра. Само не трябва да ме допрат. То е работата. Само да не ме допрат. Не бе! Уди. Ако серам бото, не! Заради бото ке паднеш. Не. Не! Не, толкова беше близко! Брат. Що? Какво се бе отби? Ой, там сака да му квиз. Ебем те. Како ке му даде? Е така, него! Не бе, не него бе, глупави! Не те! Не, упобеди, хе-хе! Не! ZXI Sky Use... Какво юзернейм е? Брат, каков юзернейм? Не будем да се трофеви тоха, децко. Такова, беби. Високо я купил токен, само 48 динара и 98 сент. О май гад. Извинувам се, що много не съм снимал давна. Айде да поиграем малко. Абе, слушнали сте песната за Халанд? Знаете сте? Халан, Халан, he's blue like he's done. In the Champions League. Ей, Халан, Халан! Йес, Чакорал! Има копия от мене. Гледайте един трик. Бум. Само да штука и така бум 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 бум. Ребята, колко е easy simple, е прелесно, само simple, да е simple да ви е за вас. Скок.
Skok. Skok. Oh, fuck. Добре, извези, извези. Таман. Не! Па какво тонам да му е? Серам. Тонам. Не. Абе, защо ми правиш гличови? Ама ме сави у други левел. Е. Холон, хилай. Come on. А не можем да изгубим. Чакай. Колко беше близко! Колко съм добра! Колко съм добър! Тай пред мен ке стигнеше, ама я съм про. Обе! Да не е това Димитър тук върши отрече десетката. 100% е Димитър! Не се знае. Айде бе, дай ми нещо ново. Не! Ето това най-лесно. Това е да, ама по-тежко ми затройдам да се серам. Не ми гличувай! Пингове, гледай колко ми има. Леле, на 200 пингови да. Скакам. Хай то да. О май гад! На финал си. Извините, шо гличеш, ама нещо не икиш. Гличи ми прави секош. И ай ми... Дай бе нещо много. Не, вопа! Аме, да победам, аме. Само оди проклета. Боти грот. О, ле. Майката! Не! Майка му! Път на втор! Не, да... Ма отмисли, че право моето вице! Че. Кай Димитър? Ако падна Димитър, ке полудам! То си го кажу, ке полудам! Не падни! Не! Ебе, ти... Бото го прескокна! На моя майка му. Вот удри го. Не го. И шо ви... Ай, тай, шо го дейкам! Пер, файт, ю, ел, вай, найн, ди, ви, сикс, ри, фи. Шо пиши ви, вот тук е плеер? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ей, чакай. Ей, грешка. Фрипризис. Скин. Стубел токен и джемс. Абе, еднъжка... Абе, 6 и 5 токен сме се пъдна. Колко беше у вас? Нямаше нито спешъл, нито леджедери, а там има дайвеке леджедери спешъл! Дай Марко ютубер, шо снима такво. Само гайс, отма. Иви епик, иви леджедери спешъл, отма се падал в тиде. Оле, джамго рол. Роли, дам да форе. Ке пойдам тук, пойдам педер. I bet. Бот, брат! Я там не си кажа, шо не падна. Не.
Търчи, търчи, бе, брат! Последното бе... Мотър! Айде, тук, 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 отида, давай. Спаси ме, ти бе, Цървенко. Не, не, не. Не, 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 не. Мора да го пройдем, мора, мора, мора. Имам сега я, ке имам трофейче, трофейчиня. Ако победам за рундата, ке победам кръничка, правата моя кръничка. Дай като отирам, ке си направя на песен.